Здравейте, казвам се Александра Костова. Благодаря на Юлиан за невероятното представяне. Прав е, изложих си и в двата филма. Но искам да благодаря на всеки един човек замесен в този филм за това необикновено най-невероятно приключение, което не знам дали ще ми се случи отново. Спирам с лигащините. Ще прочета текст. Казва се «Аз също съм Петя» на небезизвестната Гери Турийска. Аз, която се страхувах от морето до 35 и не можех да плувам, сънувах бури, потъващи кораби и тялото ми по пижама на тях, издрано от шрапнели, изкалвано от гларуси и нажилено от медузи, се носеше в тия кошмари, докато прилива не го изхвърли на брега, посиняло от студ. Аз, горката, която седях в мрака на пейката в парка, пред блока ми в Младост 3, и ревях и пишех отговори на Петя, отговори на всеки един нейн стих, защото тогава, на 14 само, това му успокояваше. Петя Добарова от една синя книга. Унази гергана само в тия сини корици можеше да избяга. Понякога само една книга стига. И така като започнах поетично, е редно да кажа, че тялото ми може да е родено в Казанлък, да е обичало за първи път в София, но душата ми винаги е била от Бургас. Защото и се дадох на тази особена, тайнствена Петя. Тя ме осинови. И бях нея по едно време. И тя беше мен. Ходихме някъде, влюбвахме се несподелено и се карахме. Спорихме, даже веднъж май се бихме. После, разбира се, си и простихме. Аз обичах да си измислям, но до някъде тя ме измисли. Нацапаме и ме изчисти. Бях само една и за първи път млада. Пропуших, пропих, танцувах на Металика, на онази тъпа балада с едно момче, което ме целуна тогава, но то на такива балади така от край време става. И си спомням, че беше вълнуващо, но и така неприятно, прекалено мокро, солено. Като морето, което след тази целувка, преди да си легна за пръв път, ме повика обратно, без изобщо да ме отъждествява. Морето, което не ме притежава и още дълго остана най-студената ми фантазия за студено. Изумително несподелено. Аз също бях Петя. Една такава, една изгубена поетеса тръгнала да променя света. Когато прописах, всички започнаха да ми препоръчват книги. Прочети това и това и това, но на никой през ум не му мина да ми каже за Петя. Някак сама ме намери в училищната библиотека. Четох я, виждах я, изучавах я стих подир стих и се научих да не съм Петя, докато се опитвах да съм. Най-важният ми урок. Чух си гласа, един такъв слабичък, по-тих и от тих. Научи ме да съм себе си. Ей, такава магия е. Безкрайен поток. Когато бях на 17, ми разказваха, че имала една тетрадка, в която си записвала рими на думата ден. Била открила над 1200. Един от най-известните бургаски поети ми го каза и аз така се впечатлих, че всяка свободна минута преди, по време и след училище писах и трих, скъсах си нервите с тази моя тетрадка и стигнах до 823. Свършиха страниците и взех нова. Но прецених, че е най-добре да започна от нула, по азбучен ред. Някаква логика да намеря, някаква математика ли, не знам изобщо какво съм си мислила. Подчертавах, оцветявах едносрични, двусрични, мъжки и женски рими. Според мен ми изгоряха хиляди мозъчни клетки. И спрях, малко преди да се побъркам. Някъде към 1190-та. Иска ми се да кажа, че съм си помислила, това си е на Петя, да го оставим така. Но истината е, че знаех, че няма как да я доближа.
Защото ако бях продължила, ако бях я победила, никой нямаше да ме чака там на финала. Нямаше да има заря. Щях да изгубя. Да знам, че изобщо не съм разбрала какво значи битка. Колкото и лъскава да беше и моята плитка. Нямаше да съм нея, счупена, на пиедестала си цяла. Иска ми се да съм била така мъдра, да съм осъзнавала, че Петя не е състезание по поезия, тя е истина, чиста и бяла. И сега си остава първия ми спомен след всяка моя амнезия. След хората с власт, хора в несвяст, ходещи храсти, хора с глас, който стреля на срички, по всички по-пъстри птички. Аз също съм Петя, някъде много дълбоко, и продължавам да се страхувам, че тя ще умре някой ден. В мен. Заради днешната, но идентична жестокост, от липсата на някого, от наличието на всички, които знаят как да наказват изкусно, да бетонират едва подалите се тревички и да го наричат изкуство. Продължавам да се страхувам, вече и от името на дъщеря си, от тайната в голямата къща, която фантазията ми все проектира в насилие, и знам, че никога няма да разберем. Но може би така е по-добре, щом десетилетия по-късно още плуваме в дълбокото й море. С часове. Благодаря ви, това беше Гери Туриска.